Господин Минков, решихте да направите фен-клуб на Лудогорец Разград в Дупница. Така, от какво е продиктувана тази ваша идея? Значи, първото, което е, уточнихме се, че ми казваш Минко, защото се познаваме много отдавна. Не е нужно да демонстрираме някакви официални отношения. После не съм решавал нищо. Аз просто разбрах, че има много фенове на Лудогорец на отбора в града и не, че аз съм го решил, нека си просто и в живота ми тече така, изведнъж нали, той нищо не прави, другия не предприема и нека си аз излизам, за да почна да правя нещо. Не, че съм се натискал, не, че ще получавам пари за тази работа. Просто искам да стана, действително съм фен на този отбор, действително много харесвам, фен съм на отбора, на играта им, на организацията, на работата на цялото семейство Домаши, защото аз съм свидетел не само на Кирил Домашийски как работи, а на съпругата му, която се грижи за най-малките детайли по кетеринг, по въобще цялата установка там, по аранжимент и на брат му, и той не е сам. Нали? Цялата фамилия работят много здраво по този отбор. И искам и аз да съм част от нещо такова, нещо толкова персонално и реализираш се на такова високо ниво. Смяташ ли, че с така, реализирането на тази идея, на откриването на фен-клуб на Лудогорец, по някакъв начин това нещо, този професионализъм, за който говориш, ще бъде пренесен и в Дупница? Много ми се иска и в Дупница да случи нещо хубаво. Защото в крайна сметка това е само един фен-клуб. Това е само един фен-клуб, той не е нищо страшно. Защо след като има доста привърженици на ЦСКА, на Левски, знаеш, тук на стадиона имаше нали, фенове на Левски, дори и тези, които правиха ексцесиите тук, бяха от Дупница, не знам дали знаеш, но аз ще ти го кажа. Така искаш да кажеш тези, които минаха през сектора, да, през Слънчев бряг? Да, те бяха от Дупница, момчета. Сигурен си в това? Сигурен съм, защото ги познавам. И просто както има фенове на всички отбори, и то силни отбори, така би трябвало да има на единствения отбор, който взе победа в Шампионска лига, играе с огромно желание, не се страхува от никой. Това е нещо, което аз винаги съм харесвал в спортистите. Добре, каза, че има фенове на Лудогорец. Колко са според тебе? Колко очакваш да бъдат членовете на този фен-клуб? Никаква идея нямам никаква представа. Всички са поканени. Никой няма да бъде изолиран. Това, което ти си мислиш, че ще ставам председател и някакво ръководство и някакво бюро ще има и някакви хора ще взимат или пари и си ги дадат, няма такова нещо. Тоест не го правиш заради това, както се говори, че охраняваш мачове на Лудогорец в Шампионска лига? Значи най-вече причината е заради това. Оттам тръгнаха нещата, защото примерно първите мачове, които охранявах на Лудогорец, аз ги гледах с гръб към терена, гледах си работата, гледах си хората, публиката. Защото аз не гледах български футбол, не съм гледал 20 години. И вече като почнах тези игри, като почнах да се впечатлявам от играта на тия момчета, аз почнах с едно толкова да гледам и към терена. Така постепенно, защото за никой не е тайна, че аз съм един от шефовете. Там мога да си гледам мача, когато си искам. Не е задължително да стоя с гръб към терена. И впечатли се от играта, почнах да познавам футболистите, почнах да чувствам вече и вълнение от това дали ще победят, дали ще загубят, и тогава вече реших, че аз съм фен на този отбор. Тоест, така да го кажем, не е любов от пръв поглед? Не е любов от пръв поглед, аз не съм такъв да се хвърлям веднага в някъде, където видя нещо. Нали. Аз изучавах детайлно работата на всеки един от щаба на Лудогорец, от треньорите, от футболистите, включително знаеш, че в Разград също пазиме мачове, там разгледах всички бази, впечатлен бях просто от начина, по който се работи, впечатлен бях от това, че има 360 деца, които са осигурени с абсолютно всичко, нали? Както и казах, първи отбор обличат с едни костюми, старшата са същите, мачата са същите. Значи никаква разлика няма в цената на костюмите, което особено впечатли. Децата никога не са им гладни, никога не се чувстват лишени. Това е нещо, което аз бих искал да виждам и децата в моя клуб, примерно, или в моя град.
Друго, какво да ти кажа? Терена е уникален за Европа, на тренировъчните игрища говорим, където тичат децата. Знаеш, че краката им трябва да се пазат, не трябва да играят на лоши терени, за да може по-късно да нямат травми, които се натрупват. Добре, всичко това е хубаво, което го казваш. Имаш ли отговор на въпроса защо от вчера, когато тази идея така вече доби популярност, не всички в Дупница я одобряват и много са на мнение, че не трябва да има фен-клуб на Всеки си има Лудогорец? собствено мнение, никога не съм плащал данък обществено мнение, нито ме вълнува на хората мнението, аз също си имам мнение, си го устоявам, както е било през целия ми живот. Аз съм вече на 50 години, не мисля да клякам пред той от тоне, нито мисля те първо да се плаша от някой. Повечето страшни неща ги видях в живота си, сега те първа няма кой какво да ми покаже ново. Тоест не Искам обръщаш да кажа, внимание много на въобще не ме коментарите. интересуват. Определено ме интересуват. Ако някой нещо иска да казва, нека да заповяда, да ми го каже в очите, нали? Което ще е най-мъжки и достойно. Доколкото че някой се чувства заплашен, че ще отнеме фенове от Марек, футболния отбор, това ме питаш. Не е така, защото футболният отбор на Марек си има фенове, има си собствени твърдо убедени в това, че сега така се работи, така трябва да е правилно и така трябва да продължава футболния отбор. Това са си техни мнения. Има много фенове на всякакви отбори. Има хора, които въобще не гледат футбол в града, които почнаха да гледат футбол, както Лудогорец почна да постига тия успехи. Аз съм един от тях. Аз 20 години българско първенство не гледах. Добре, може ли това да се отрази по някакъв начин и на работата на боен клуб Марек, чийто главен менеджер си ти? Какво да се отрази? Няма. Боен клуб Марек си е боен клуб Марек. Знаеш, той се казва Марек, казваш там името на града, името Марек, което не е запазена марка за футбол, а то е просто старото име на старото дружество Марек, което носи на един голям допитничанин Станке Димитров, нали, тая абревиатура. Там също и той е, нали, противоречива фигура. Ни го харесват и ни не. Точно така, и въобще, всеки си има право на мнение. То може ли да те харесват всички? То не е нормално. Добре, няма как да се отрази на моята работа. Точно не знам какво ще кажеш. Преди малко, дали пък няма така по някакъв начин много хора симпатизират на това, което вършите в боен клуб Марек. Сега, пак казвам, има някакво така напрежение, не всички са съгласни с създаването на този фен клуб. Аз ми бих препоръчал така до сега, което съм го правил. Значи аз не съм някакъв светец, аз имам много недостатъци и малко положителни качества. И не искам някой да си мисли, че аз правя нещо, за да се харесам на някой, да бе вълнува това нещо. Не искам да ставам политик, нито богат, нито ме интересува нещо извън това, което чувства сърцето ми. Така... Каза преди малко, че правиш го заради това, че Лудогорец го заслужава. Абсолютно го заслужава. Това е един отбор, който трябва на който аз се възхищавам, защото знам повечето от кадрите им, от чистачката до президента, всеки милее за отбора. Никой не е заплатаджия там. Нали, да иде за една заплата и да не го интересува. Значи, след загуби на отбора, които налепи загуби, не си говориме по коридорите там, като се разминаваме. Иначе сме първи приятели. Просто всеки чувства отбора като семейство. Преди малко разговаря с изпълнителния директор на Лудогорец Ангел Петричев. Той ще бъде утре на откриването на фен-клуба, което ще стане в ЖК Бистрица на изкуственото игрище там. Да. Освен него ще доведе треньора, някои от футболистите, ще се видят деца с фенове, които искат автографи да си вземе, да си задава въпроси. Въобще една така празнична сбирка, която не ангажира никой с нищо. Стават и си тръгват, защото те на четвърти, знаеш, имат матч. И така. Радвам се, че на Лудогорец заслугата основната е, че връща много хора надеждата. Надеждата, че ние можем да играем голям футбол. На голяма сцена, че думите, ние сме българи и българска му работа, вече малко или много се опровергават. И в футбола, защото в останалите спортове знаеме постиженията си, но в футбола специално до сега те бяха малко длъжници на обществото. Нали, след 94-та, знаеш, нямаме така повод за народна радост. Примерно, ето, вземи един Лудогорец. Аз съм сигурен, ти говориш, нали, за
Одеве стана дума за Реал Мадрид, за Ливърпул. Ето виждаш колко фенови има на Реал Мадрид, които дойдоха да подкрепят Реал Мадрид на Васил Левски. Да, И това не е, никой не им е казал, примерно аз лично не съм казал, ти защо подкрепяш еди кой си. То си е негова работа, той отбор харесва, аз просто когато покажем добра игра, се радвам. Защото ето виждаш, наводи се Роналдино да се търкаля, за да могат да вземат точките тук. Реал Мадрид, това е най-добрият клуб в света в момента. За Ливърпул там да не говорим, за 2 мача 3 дуспи. В крайна сметка да те разбирам така, това е просто един фен клуб, който подкрепя един спортен отбор и нещата не трябва да се драматизират чак толкова. Разбира се, че не трябва, пак някой иска се тръжка, нека се и потръжка малко, няма лошо, това също е негово право. Някоя сълза да пророни също не е лошо. Въпросът е, че ти казвам, възхищаваме. Знаеш, че аз съм не само треньор и спортен специалист, аз съм и администратор. Значи аз като харесвам Лудогорец, аз харесвам цялата структура. Не само резултатите, които показвам. Аз харесвам и нещата, които са довели до тия резултати. В смисъл, че работата на изпълнителен директор, на домакина, на който се сетиш, всеки, на скаутите дори. Виждаш кои футболисти са избрали. Виждаш, не са африканчета от някъде, които са дошли да вземат едни пари тук. Ти знаеш ли, че след победа тия момчета не искат да ходят на дискотека. Те са режимли. Къде си ги виждал в България такива футболисти? Там е само фолк, певици, чалги и това е. Добре, в крайна сметка, последен въпрос. Сега, ако искаш, можеш да отговориш, ако искаш не. Утре е матча Марек Лудогорец. Причаш ми да Сашо Диков. Ще бъдеш ли на стадиона? Разбира се, ще бъда на стадиона, поне първото полувреме и част от второто. След това ще отида да видя как върви организацията по посрещането, нали, откриването на фен клуба, което не е чак толкова официално. Ще бъда на стадиона и сега не си мисли, че тия момчета от Марек аз не ги уважавам, нито пък аз не виждам какво се прави там. Аз виждам, че те се борят. Аз виждам, че дори и то бетон, който правят отзад, и това нещо, това се иска сърца. Те не са лоши момчета. Просто условията, при които работят, парите, които взимат и въобще цялата система на организация на футбол в града е дълбоко сбъркана. Аз ги виждам, че те играят. Аз виждам, че те искат също да играят като Лудогорец. Нали? Но няма как да стане. Просто на този етап финансите са различни. Да, 20 години ги чакахме, нали, да се оправят нещата, да тръгне този отбор някъде, това да направят, това да направят. За жалост не се намира точен човек, който да поеме нещата в града като собственик и така. Благодаря. И аз благодаря.